чухме какво споделиха и родителите в лицето на господин Гандев. Сега да чуем отговор на малоужениците, по-специално отговор на малоуженица. Аз ще помоля Иван да дойде тук. Също ще му предоставя микрофона. Добър вечер, скъпи гости, приятели, роднини. От все сърце добре дошли на тази сватба. Благодаря ви много, че уважихте мен и моята красива съпруга. Нашите родители и нашите кумове. В този така важен за нас момент позволявам си да пожелая на всеки един от вас с голяма благодарност, много здраве, щастие и нека всеки един от вас изживее този миг за себе си или за своите деца, когато му дойде времето. Пожелавам тая радост да се връща стократно на всеки един от вас, скъпи гости, и особено искам да благодаря на родителите на моята съпруга за това, че са отгледали такава красива девойка. На моите родители за това, че са ме отгледали до този момент. На нашите скъпи кумове, на Даниел и Магда, които безкрайно обичам, и на всички вас, които ни уважихте с вашето присъствие. Има много традиции в България. Аз искам на този ден за нашето ново семейство Митеви да открия наша си традиция. Искам да отворя бутилка ракия, която да подаря на нашия кум с предупреждението и молбата да я пази до времето, до когато дойде да кръщава нашите деца. Следващия път като пите, да кажете. Слушай, ако имаш 2-3 няма стигне. Не се разпущай. Тази бутилка я затварям и я подавам на кума, и следващия път, когато се отвори, живот и здраве, дано да има дечица. Накрая за всички вас, още веднъж сърдечно благодаря на всички, които дойдоха на нашия сватен ден. Благодаря ви много. На здраве!